ракия, още ракия и още ракия, както и много хора, които се опитват да изпият всичката тази ракия. Но за благата спирна напитка и за 6-тият фестивал на ракията в София ви разказваме в следващите минути с оператора Златимир Петров. В студеното време и минусовите температури през уикенда, за да се сгреете, минете през Националният дворец на културата. Там ще покачите градусите на настроението си и не само. За шеста поредна година София е домакин на Балканският фестивал на ракията. Имаме над 300 вида напитки са представени от около 40 производители или вносители са изложителите. За първи път имаме бразилска кашаса. Това е дистилирана тръстика. Ракията на фестивала е много, както и разнообразието. Има нови видове, но и такива, които са изпитани с времето. Предлагаме най-хубавата ракия на българския пазар, лично според мен. Най-старата, най-българска ракия. Това е първата специална ракия в България. Специалното на тази ракия е, че се произвежда, се прави от специален сорт грозде, който се казва Pearl di Cuiaba. Това е френски сорт грозде и с мускатов тунел, който е доста сходен. Ароматната спиртна напитка обединява Балканите. Ракиите във всяка държава са различни и се пият по различен начин. Турските национални ракии са само и единствено дестилирани с анасон. Тоест правим аналогия с българската мастика, а не с българската ракия. Има разлика, затова и се нарича ръка, а не ракия. А на турски пие се... Ние препоръчваме, производителя препоръчва да се разрежда първо с вода, след това да се добавя лед. А там между рафтовете с алкохол място има и за храна, защото едното не може без другото. Нашия топ продукт – айвар. Има пикантен айвар, има сладък айвар, айвар с краве сирене и най-новото ни попълнение – огненица. Това е много пикантно, разядка вътре с сиренце, страхотно. Мисля, че единствено с ракията върви много. Ако питате за ракията, всеки дошъл на фестивала има свое мнение и оценка. И хубавата ракия на вкус. Пивкава трябва да бъде мекичка, с хубав градус. Мека и силна. В момента пробваме ракията и има много така много приятен вкус. Явно е доста отлежала. Аз съм бил на всичките пъти. Просто е много приятно, наистина. Човек може да научи много неща за ракията. Всички са категорични в едно. За хубавата ракия трябват много и хубави продукти. А за да не ни боли глава на следващия ден, просто да внимаваме с количеството.